ето да слушам музика докато се гримирам, ама днес ще си правим заедно базата на лицето. A few moments later. Базата, която аз използвам е тази Studio Radiance на MAC. То за фондиотен ще използвам този на Weibo Forever Better Skin. Коректор, аз използвам този на Catrice Camouflage. Нещата излязоха малко извън контрол и ще го видите. Продължаваме с контуриране и бронзиране. Трябва ви ето такъв тип скосена четка. Аз винаги, абсолютно винаги, за да не прекаля с продукта, си изтупвам от продукта. Хващам четката и виждаме, тя скулата се намира ето тук, тази твърда част. И гледате да започнете тук, където е косата, за да може да се съедини. Като не дърпаме надолу, дърпаме нагоре продукта, защото ако го свалим много надолу, нали, смисъл самата сянка ще дърпне лицето надолу. И нанасяме така и